начало, пак има сега по-добре. Сега вече тук, долу вели. 1, 2, 3, айде. Перфектни сме, айде бягаме. Опа, Румба, приятен полет! Айде, Румба! И перфектен си, братле. Гордея с тебе. Браво, Румене! Как си, Румба? Добре, да? Така! Така. Това е. Това ще си го правиш сам. Нали, вече като почнеш да летиш за такова. Просто ви треса, аз винаги искам всичко да е перфектно, разбираш. Виж какъв красавец е, погледни го горе. Какво прикажеш ти направо? Засни го е така, удари му отдолу. Така ли? Така, да. Българският елемент H2 отдолу, като идем, като кацаме камерата така до тялото. Краката по принцип прави се изправят, моите крака първи стъпват на земята. Къде триъгълника. Да си отидем първо. Нищо сложно, дори и да заспиш, да препаднеш, да загубиш съзнание, крилото по принцип, виж колко леко му трябва за да завиди. Няма смисъл, някои тръгват, почват да се борят с крилата, да правят разни, нали, такива неща, които не са правили. Крилото лекичко с любов, както се казва. Няма смисъл от разни борби и разни... Това говорят триъгълниките. Така се събират двата пътя, нали ги виждаш? Черните пътища. Така. Опа! Това красота е. Ние летиме! Браво! Браво! И тук има интересно вълнички. Височина го няма. Сега трябва да се обърнем и да каснем с лице срещу вятъра. Значи тук по принцип, като идваш да летиш, база ти е да кажем далекопровода. Никога не трябва да минаваш зад него, нали? Защото те ще дойдат тук да наземат. Това е триъгълника, но сега правилното кацане е така. Значи най-безопасна полянка е тая, дето има там черни работи. Така да каснем. Сега си идваме тук, стоим си, примерно маркировка ни е под нас далекопровода. Като идваш, никога няма ходиш много към градовете, нали? Защото като натисне вятър, може да те отвее в това. Идем на главата ни. Така. Добре. Идем партньори, горе. Добре. След се избира стълици. Айде да направим на Румен едно завойче. Опа! Стой, Мирян. Айде да се инсталираме вече. Така, лекичко. По принцип ще ти обясня после, нали, как да си правиш разчет, примерно за посоката на кацане. Само да гласуваме. По принцип е почти някакво безветрие казва. Краката да се излязат, да увиснат, изгутай ги, да висят надолу като репичка, добре, спокойно. Сега ще прелетим на тук пътя и да се каси. Спокойно, Румба. Спокойно, моите крака първи ще стъпят долу, спокойно. Сега искам прав да стъпиш, прав, не кляка, прав. Нищо. Всичко наред, нали? Не, няма проблема. Нормално да те сгънат краката. Стани! Браво! Нашият първи полет. Поздрави на всички. Как е, Румба? Добре, супер. Така, показваме. Тук залез слънце, това е Шуменското плато. Това сме ние, това е едно от езерата. И до нови срещи. Така. Тук долу го няма никакъв вятър. По-горе тук няма. Максимално му обирам измени системи там за скорост. Пак си лети крилцето, защото го натоварваме. Така.
Вижте, не. Така. Аз се върне и научва. Ще видим какво ще прави. Айде, Рита, не подупито. Евро. Мерси. Спокойно, ще го превъзмогнеш. 5 часа полета. Не, въобще няма да обяснява. Готино е, няма. Сега обяснявам за кацането. Примерно, идваш тук на високо, хвърляй го. Обаче, тук имаш едно голямо дърво. Или си маркираш, примерно, някаква кола или камион. Обаче не знаеш откъде е вятър.